Как бързо и лесно да си направим фотокнига. В случая искам да ви покажа как ще направя за буквално 5-10 минути една сватбена книга. Отиваме на фотопечат, след това избираме фотокниги и тук можем да поразгледаме какво е написано в нашия сайт, но първата най-важна стъпка е да изберем каква да бъде с твърди корици, с меки корици и съответно размера. За мен лично размер 20 на 20 е най-добрият вариант, защото позволява много възможности. След като сме ги избрали, просто натискаме продължи. Виждате цената 74 лева, това е за фотокнига с 10 страници и за тази цена човек може да създаде супер емоционален подарък, спомен от сватбата или каквото друго се сети. Натискаме бутона продължи и той ни прехвърля на страницата с шаблони. Можем да започнем с готов шаблон или да започнем с празен. В случая ще избера този, един от най-популярните ни шаблони за сватбена фотокнига. Виждате, той има красива корица. Това е предната корица, това е задната корица. Внимавайте с полето в розово, защото то се загръща отзад и ако сложите нещо важно там, няма да се вижда. Другите страници са подготвени с шаблони, които можем да сменим, ако не ни харесва, но нека да започваме с запълването на фотокнигата. Добавяме снимки, в случая това е моят профил и тук искам да ви обърна внимание, че във вашия профил можете да направите подреждане на снимките. Виждате, тук има нови качвания, качени днес, без папка или в някаква папка. Общия брой на файлове. Аз предварително подготвих снимките, за да не губим време и ги сложих в тази папка сватбена фотокнига демо. И ето ги снимките. Натискам бутона избери всички, избери 23 файла и ги качвам. Те най-вероятно ще са повече от достатъчни. И тук отговарям на един въпрос, който всеки ден ни го задават хората. Колко книги събира една фотокнига? Всичко зависи от това как ще ги подредим. Можем да сложим една снимка на страница, 2, 5 или 7. За мен лично по-малкият брой снимки е по-хубав, с по-големи снимки, но ако искате можете да напълните и повече. Разбира се, има опции да добавяте и други страници. Това става много лесно. Тук в долната част на екрана добавяме страници, като съответно можем да изберем с колко снимки искаме да бъде новата страница и тя се добавя, а съответно цената автоматично се преизчислява. Можем да направим фотокнига до 40 страници. Връщаме се отново на корицата и избирам тази снимка, която да запълня в корицата. Ако снимката позволява, бих могъл да я преместя. Мога да избера и друга снимка. Ако тази не ми харесва, мога да сложа тази. Тази вече има повече възможности за наместване, но кажем, че е добре. Тук отгоре мога да напиша текст, например датата или името, например Нели Иван, датата е 16.06.2025 година. Изтриваме другия текст, слагаме точка. Шрифта може да бъде променен, като изберем менюто текст, смени шрифта. Латиница на кирилица, съответно шрифтовите са по-малко. Но ето примерно един шрифт, ръкописен. Ето и друг. Ето този ми харесва. Също така бих могъл да му сменя и цвета, когато кликна на шрифта. Ето искам да я бъде в някакъв друг цвят. Мога да взема и с пипетката мога да взема и цвят
да кажем от тази роза. Ето. И надписа става такъв. Мога да го преместя, да го нагласа. Виждате, автоматичното подравняване работи. Мога и да го увелича. Но не искам да бъде прекалено голям. Хубав четлив шрифт би бил с размер 18 или 20, да кажем. Ето. Така че съвсем спокойно този текст би бил четим. 20, нека да е 24. Отиваме на следващата страница и се връщаме на нашите снимки. Започваме да добавяме снимки, съответно като гледаме хоризонтални, вертикални, така става най-бързо и най-лесно. Това е при положение, че следваме готовия шаблон. Ако това не ни харесва, в случая тази страница искам да я направя, отивам на бутончето изчисти. Изчисти всички страници. Искате, В момента изчистих без да искам всичките страници, но натискам бутона Undo и се връщам, за да не съм направил. Един много добър съвет е периодично да записваме, запази в моите проекти, и тук написвам сватбена фотокнига. Това е много важно, защото така няма да загубим проекта. Всичко случва, може да спре тока, да загубим интернета или нещо друго. Така че продължаваме смело напред. Проектът ни е записан и затова е хубаво да имате профил в нашия сайт, защото вътре ще ви стоят снимките, проектите и можете да довършите фотокнигата, когато ви е удобно. Ето, казахме тази страница, че не ми харесва, и натискам изчисти страницата. И тук ще сложа една снимка. Сега тук има една особеност. Ако сложа снимката така, мога да си я разтягам и да си я намествам. Обаче, ако я дръпна тук до синята линия и тя запълни цялата страница, и аз ще я оставя така, защото искам тази страница, когато се отвори, в друго видео ще ви я покажа, когато отпечатаме, за да видите как изглежда тази фотокнига. Продължавам с запълването на другите страници. Разбира се, трудната част е да сме подбрали предварително снимките, но в случая го направих преди това, за да ми е по-лесно. Ако тук в ъгълчето показва, че тази снимка е използвана един път. Ако случайно някъде я повторя, тази снимка ми е любима. Ако случайно някъде снимката се повтори, виждате снимки, които са използвани, имат индекс 1, такива, които не са използвани, нямат нищо. Разбира се, аз в момента съм ограничен, защото използвам снимки от сток сайтове, защото не е редно да показвам вашите снимки, но се предполагам, че ако вие имате снимките от сватбата, можете да направите много хубава фотокнига. Ето, тази снимка все още не е използвана. В случая тя не е много подходяща за тази страница, но да, ето, получи се. Ето, тази не сме използвали. Ето, тази ще я повторя и тук най-долу ще видим. Това е страницата, която допълнихме. Аз в случая вече използвах почти всички снимки, но не пречи да ги повторим. И да, ето, нашата фотокнига вече е готова. Натискаме бутона Прегледай.
Виждаме цената и можем да прегледаме нашата фотокнига как ще изглежда. Разбира се, тук страниците леко се огъват за демото, но нашата фотокнига няма да се огъва, защото тя е с твърди корици и твърди страници. След това просто натискам бутона поръча и завършвам поръчката. В следващото видео ще ви покажа как бихме могли да направим и фотокнига с автоматично запълване още по-бързо. Поръчай днес и до 2-3 дни фотокнигата ще бъде при теб.